Здравейте, приятели, аз съм Доктор Крафт и днес ще играем на Five Nights at Freddy's 2. Този път нощ 6. Защо съм така развълнуван, ще питате? Защото тази нощ е, може би, най-трудната в цялата игра. Концепцията на нивото е такава по-странна, по-произволна и не се знае какво може да се очаква от нивото и от аниматроните. В тази нощ дори Golden Freddy се появява. Сигурно сте чували за него. Точно в тази игра се появява на най-трудните нощи и е доста труден. В смисъл, ако не се вземат мерки, веднага се прецакват нещата. Добре, аз съм доста притеснен, защото ако стане 1 часа, ще е някакво постижение. Сега наживо се случва всичко. Що ми се стори, че видях нещо? Може би е... Добре. Да се надяваме, че пак по някаква случайност ще успея да го мина. Добре. Да заредим хубаво. Дали ще си изпатил това, аз не знам. И съжалявам, че нямам нищо интересно да кажа, но съм под напрежение, наистина голямо. И... не че ме е страх толкова, колкото искам да мина самата нощ. Въобще не ме е страх, тази игра не е страшна. Не знам кой ви казва, че е страшна, всъщност въобще не е. Проблема е, че... Махай се. Проблема е, че... ме яд. Мъртъв съм. Дали ще си изпатя от това? Окей. Пета нощ беше нещо малко. Нещо ето толкова малко. Доколкото шеста нощ е нещо толкова голямо, колкото фейскама не ми стига, за да ви покажа. Тук трябва много добри рефлекси. И точно на момента трябва да се фане всичко. Аре 2 часа, ако обичате. Гледах часовника там, горе в онзи ъгъл, който вие не можете да видите. Защото ако го посоча, няма да го видите. Гледах часа да видя дали ще стане 2. И съвсем... Ето така, просто пуснах маската. Въобще. Ако ни страх от една игра, всъщност трябва да си представим всъщност какъв е истинският живот. Колко ужасен е той. Няма какво да кажа, боже мой. Кутията. Добре. Игрите не могат да ни наранят. Това е... Добре, мъртви сме. Не. Добре. Махай се. Това е... Чувам го. Ако не го чуват, аз го чувам. Да! Колко близко бях да не я сложа. Смисъл, буквално щях да включа камерите да бъмби. Да, бе, да. Треперия и ми се повръща. Хората се превъртяли още когато тя изляза. Аз играя. 5 месеца, когато тя изляза. И не мога да... С всичките знания, които имам за игра. Това е срамота. Не знам какво е друго, освен това. Ако това е клип с фейлове, не искам. Не искам. Стана ми лошо. 1 часа, най-накрая. Няма какво да кажа. Освен, че това е най-трудната нощ в играта след 7-та, която е наистина най-трудна. Но аз няма да стигна до там, защото... Тя е бонус, разбирате ли? Аз... Не мога. Не мога. Трябва да ми се плати нещо. Просто не мога. Не дей да лагваш сега. Защо ми лагва? Какво стана? Махай се, Бълмбой, чувам го. Мога да си... Кутията, защо ми лагва? Нещо стана.
Добре, чувам ги в шахтите. Ето го това лайно. Гадно. Се появи. Този клип ще бъде гигабайти. Знам колко гигабайти се провалим. Това сигурно са хиляди гигабайти. Хиляди. Не. Не. Какво? Абей, какво правиш там? Пак среднощна закуска. О, боже мой. Хайде, можеш. Проклетник такъв. Така. Изтръпнал съм целия. Дали имам шанс? Ужас. Това е отвратително. Не. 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 Не, ти не го правиш. Тъпата кутия. По-бързо. Окей. Браво. Не! Тъпото фенерче. Хайде, 3 часа. Още буквално толкова. Още 10 глупости. 3 минутки някъде. Не, пъпета, не. О, боже! Нямам думи. Не, няма да говоря. Край, муквам. Търперия целия. Ужас, не. Сега е обяд. 12 часа, нали? Аз знаете какво, ще се полигали, ще се помайтапя малко. 12 часа е почти. След малко ще обядвам. Ако не мина тази нощ, няма да обядвам. Ще седа и ще умра. Ако умра, тази игра ще е виновна. Не нещо друго, а тази игра. Защото заради... Ако не спечели, няма да обядвам. 100%. Не, аз няма да умра, ако не обядвам, но сега ще умра, разбира се. Защото... О, този път подрани. Чудесен си. Кренвири шибани. Предпочитаме место. Аз умрях на първите няколко секунди, буквално 1 минута не мина. Да може да се засичам някакво време, но за сега клипа е около 20 минути. Аз ако имам още 20, това значи, че ще се... За едно клипче колко много ще се старая. Само... После да не кажете, ти не се стараеш, правиш тъпи клипове и така нататък. Може да ви изглежда тъпи, но... Сърцето ми не го възприема така. Що минах 5-та нощ, ще мине 6-та, нали? Това е само 1 часа повече. Не 60-та. Да се надяваме, че няма. Знам, че няма. Не съм гледал толкова хора да минат тази нощ. Всичко трябва сам да си направя. Мисля, гледал съм 1-2, може би, но не повече от 2. Добре, старая се. Закупете си играта от Steam или си изтеглете от някой сайт, за да видите какво усещам аз. Да видите колко е год. Този клип на къде отива? В YouTube? Не в YouTube, в кошчето. Само да си ми изкочил. Изключвам играта. Сега ще има джъмпскер. Не. Когато играя, има хора около мен, защото се е случило да кажат и сега джъмпскер, убеден съм. Няма джъмпскер. Предизвиках съдбата. О, боже мой. Не.
Не, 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 не. Не, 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 не. Не, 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 път. Край. Хайде, не, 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 не. Сета е. Добре сме 1 часа. Как да не сме добре, що ме 1 часа? Цял час. Представям се да направят игра, която е 6 часа в Five Nights at Freddy's. И да няма пауза като тази. Фенерчето ти да е с батерии. И да е супер реалистична. Да върви на 16 гигабайта RAM компютър и да му оцепи. Да е супер, да има супер мега много детайли, текстури и така нататък. Защо? Да ми света в очите, обичате ли? Обичате ли да ви света в очите? О, да! Чакайте. О, бай. Чакайте, ето го. О, боже. Кръв някакси, влезе някакво напрежение в мозъка. Какво? $20? Колко гадна заплата за 6 дни? Успяхме. Превъртяхме Five Nights at Freddy's. Точно така. Беше невероятно. Усещането е много приятно. Усещането е чудесно. Ще си послушам малко звук. Усещането е туптящо. Сърцето получих. И какво отключихме? Custom Night. Какво е това? Това са различни модове, срещу които ние трябва да се справим. Но това го правят по желание. Аз дали имам желание, ще ви кажа. Не. Но пък това беше играта. Аз имам си чек, което е добре. Спечелих $20, което е добре. И естествено има... Най-трудното е Golden Freddy. Ще ви покажа само. Ще го направя един път заради вас. Само един път. Един единствен. Въобще няма да го повторям сега в този клип. Да видите какво представлява и колко е трудно. Ако я мина, просто ще се гръмна с пистолет. Но да, нека ще ви демонстрирам какво представлява. Така и така загубих 1 час от живота си. Няма да си говоря. Какво се прави тук? Това тече много бързо. Какво? Ой! Това беше 7 нощ. Толкова бързо се случва, наистина. Не мога да мина. Благодаря ви, приятели, че гледахте клипа. Ако наистина ви е харесал, искам да видя палчетата. Палчетата, ето тези тук. Да ги видя как... Искам да ми оцените клипчето този път. Да го изпуснете нарочно. Искам да го харесате, за да видя, че наистина са ви харесали тези 4 епизода. Не знам, 5. На Five Nights at Freddy's 2. Ако наистина ви е харесало, абонирайте се за още Five Nights at Freddy's, защото първата част все още предстои. И също напишете коментар, ако искате да игра първата част. Напишете коментар, ако искате да игра някаква друга игра. Ще има анкета в описанието и Five Nights at Freddy's 1 води, което значи, че след време, като взема играта, ще играем и на нея. Благодаря ви пак и ще се видим както винаги следващия път. Чао, чао!